Утро с Видинвест продължава по Видинвест TV в ефира на Радио Гама на 96.7 FM. Обрат, неврологичното отделение в Видин започна да приема отново пациенти. Това потвърдиха за Утро с Видинвест от болницата. Там сега е Камелия Колова, от която ще разберем какво се случва всъщност. Камелия, добро утро! Добро утро! Намираме се пред Видинската болница. Охраната обаче не ни допусна до отделението по неврология, а от ръководството на болницата отказаха да коментират. По информация на Видинвест, от болницата в Лом са отказали да приемат пациенти от Видин и поради тази причина те се приемат в МБАЛ Света Петка. Единственото, което коментираха от Видинската болница, е, че до няколко дни ще изпратят официална информация до медиите. Това е от тук за сега. Ние ще продължим да следим темата. Камелия Колова с последна информация от болницата. Разбрахме, че се приемат пациенти в неврологичното отделение. Сега на пряката ни телефонна линия е Диана Богомилова, която е председател на Дружеството на професионалистите по здравни грижи в МБАЛ Света Петка. Добро утро, госпожо Богомилова. Последно, какво се случва по казуса с болницата? Знаем, че цяло лято протестираха здравните специалисти заради ниските възнаграждения. След това и проблема с неврологията, а и вече директорът на болницата, доктор Цветан Василев, т.е. директора в оставка, каза, че могат да последват неврологията и други отделения в МБАЛ Света Петка. Добро утро! Добро утро! Ами в момента в неврологично отделение на МБАЛ Света Петка се приемат пациенти след отказ на Ломската болница, така както имаха готовност да поемат всички пациенти от МБАЛ Света Петка с неврологични заболявания, точно така много бързо за няколко дни Ломската болница се пренасичи от тях и отказа приема, при което ние отново приемаме пациенти. Относно протестите, което ние говорихме по-рано и които датират от миналата година, март месец, това алармирахме и казвахме, че ще се случи. И не само с неврологично отделение, и с други отделения в болницата. Болницата е в колапс, според мен. Не се ли вземат спешни мерки на момента, днес, защото ние вече сме закъсняли, трябваше вчера, нещата не вървят в добра посока. Няма значение кой е директор на болницата, кой е прокурист и кой ще обслужва нашите интереси. Въпросът е, че болницата не е в добро състояние. И то поради липса на човешки фактор, на кадри, не на техника. Според вас има ли как да се оправят нещата, тъй като Министерството, според Министерството на здравеопазването, всичко е точно, както се казва. Няма напуснали медицински специалисти. Отделението по неврология си работи нормално. Един вид всички медии говорят непълни глупости в продължение на седмица. Мога със сигурност да ви потвърда, че нямаме никакво съдействие на медицинските специалисти от Министерство на здравеопазването. Многократно съм писала, многократно съм алармирала, искала срещи с тях, представила съм нещата в истинската им светлина. Освен изходящи номера на писмата си и на това, което съм казала, нищо друго като отговор не съм получила. И не само аз. Колегите непрекъснато алармират и Общинския съвет на града. Нещата не вървят добре. Нямаме подкрепа от Министерство на здравеопазването, нямаме подкрепа от господин Ананиев, който много добре знае как стоят нещата във Видинската болница, но нямаме съдействие и подкрепа. Единственото, което направиха, е да сменят директора, което пак ви казвам. За медицинските специалисти в тази болница няма никакво значение кой е директор. Просто този директор трябва да работи за болницата и то много здраво, защото нещата те се допуснаха да стигнат до такъв предел, че да няма медицински специалисти. Да, няма нови напуснали, но старите, които са напуснали, са достатъчни. Абсолютно. Дори завеждащият последно
който напусна, беше завеждащият неврологията, доколкото си спомням. Точно така, точно така. В момента с неврологията няма нови невролози постъпили. Нямам идея и нямам представа как ще се спаси. Дано новият директор прокури да има идея за това и да може да се действа, и най-вече заради хората в града. Ние, когато започнахме тези протести, едно от нашето искане беше и увеличаване на заплатите, поради което не получихме огромна подкрепа от видинчани. Искам да им кажа на видинчани, че това е следствие от неувеличаването на заплатите. Няма как да стоят млади хора тук, че и по-възрастни с тези ниски доходи. Затова се получи този срив в здравеопазването. Всичко произлиза от това, че една медицинска сестра и един лекар вземат заплата, която се равнява на един човек без образование, със средно образование и който работи ниско квалифициран труд. Не може един лекар да взема 700 лева заплата. Хората трябва да го разберат. За да я има Видинската болница, трябва да има повишение на заплатите, за да може да се върнат кадрите, за да може да работят лекарите. Не може една Монтанска болница и една Ломска болница да имат по-добри възнаграждения от нас. Факт. Нещо е сбъркано в цялата работа. Просто като не могат да черпят от световен опит, от света опит за здравеопазването, да черпят от съседните градове. Ето, Монтана е жив пример. Там общината подпомага здравеопазването, там има лекари, там има специалисти. Искам да кажа, че невролози, чувам, че няма специалисти. Има много невролози специалисти, но не желаят да работят в болничната помощ. Докато в болничната помощ се получава една такава унизителна заплата, а в доболничната, петорно по-висока, никой няма да се върне и да е на разположение 24 часа, да няма празник, да няма делник, да стои в болницата за тази мизерна заплата. Няма да намерят хора. Според вас има ли шанс нещата да се оправят? Дали по-скоро Министерството трябва да се влезе в роля и да направи някакви спешни промени? Това все пак не е болница в някакво болнично отделение в село, а това е областна болница. И наистина е скандално това, което се случва. Ако Министерството не субсидира, не намери начин, законен начин да субсидира тази болница, тя просто ще загине. Няма други начин. Министерството трябва да си свърши работата. Не само да алармират, че нещо правят, защото до момента на лице няма никакъв резултат от това, което те правят. Непрекъснато хвърлят някакви виртуални пари, които до нас не стигат. Министерството са тези, които трябва да погледнат на Видинската болница като такава, която е на границата, без която не може. Не да ми говорят, че може без неврологично отделение, че в света няма, в другите държави европейски нямало неврологично отделение. Проверила съм, няма болница европейска без неврологично отделение. Това смея да твърда, че е едно социално отделение. Ако нещо ще се закрива, то трябва да е последно. Защото тук постъпват хора занемарени, постъпват хора без близки, буквално сме като хоспис в дадени моменти. Разбрах ви. Дано ще следим какво ще се случи. Дано. Само това мога да кажа. Не знам какво. Кое е най-удачно? Апелирам към гражданите. Нека да разберат, че нашата борба беше за тях. Надявам се сега с една идея по-наясно с това, което се случва. Ние за това протестирахме, за да не останем без отделения, за да не останем без болница. Грехота е този град да остане без обслужване от медицински специалисти. Но пак казвам, всичко произхожда от това, че са мизерно заплащани. Не защото са алчни за пари, не защото изнудват някого за пари. Просто с тези мизерни заплащания и доходи няма как да се издържат. Затова всеки търси спасение, не бива да се сърдят на никого. Това е положението. Не се ли вземат спешни мерки, няма болницата, ще остане не само без неврология. Със сигурност ви го казвам. Разбрах ви. Добре. Благодаря ви много за това включване. Ще продължаваме да следим какво се случва. Успешен ден ви желая. И на вас. Утро с Видинвест продължава след реклама.